И както обещах, снимам вече Green Buzzer Challenge и моя канал няма нито един. Да. Но както и да е, ние правим това за вас, хора. За вас. Тя ме принуди. Напротив. Шегувам се, аз исках. Така, ай ти си ми комшийка почти. Да, аз съм и комшийката. Като Познаваме от много отдавна. от бебета. Така. И пробвахме вече повръщано. Парна праскова. На нея праскова, на мен повърнат. О, още имам вкус от това. Пие си водата, аз нямам смисъл. И сега после, пак ще пробваме. Само да ги намерим. Аз мисля, че съм яла друго. Ето. Аз мисля, че това е друго. Не, еднакви са. Що това е с повече. Не знам, два пъти. Чакай, има... Какво? Виоми, аз съм майче провала пуканки с масло или развалено яйце. Те еднакви ли са? Да. Ти си яла друго и аз съм яла друго. Ма аз ядох праско. Не са... Аз ядох праско. Искаш ли от обикновените да пробваме? Дето това с тревата, ама ще... Добре, съгласна съм. Чакай. Ама... Кое... Мисля, че ето това. Някой, давай. Първо кото ще да стане. Чакай, че не мога... Трябва да ги сипем. Нека да ги сипа. Майко. Аха. Ето. Да, Измирай. Айде, лимон или На трева? здраве. Айде. Трева, майче. А какво има вкус? Трева. Не е лошо. Трева. Май ще го изям. Чакай. Моето е трева. И моето е трева. Аз ще го изям. Айде, искам. Чакай сега. Аз ще го изядам. Това е кучешката храна. Те рискуваме ли? Аз съм съгласна. Чакай. Кучешката храна е. Да, ма те са добре в кафе, бе. Виж. Ето това, виж, пудинг и чоколад и това е кучешката храна, тук е шоколадов пудинг. Да, явно те са еднакви, само че на едното пише еднакви са. Що си на тревата? Камерата ми направо тресна. Все пак стават проблеми до... Няма нищо. Аз искам друго. Какво? Това ще си. Кучешка храна или шоколаден пудинг? Кучешка храна! Аз само... Аз го сдъвках. Аз не. Искам шоколадовия пудинг. И аз. Иди ми се едно си на подводите. Но няма всичките да ги изяждаме. Айде по два пъти имаме. Айде, аз имаме този. Кучешката храна е отвратителна. Шоколаден пудинг! Супер! Шоколадовия пудинг! Имам късмет. Да. Вижда, че са чашата. Имам късмет. Беше гадно. Много хубаво. Айде да искам пастата. Чакай. Тя майче беше ето тази. Сините. Паста зъби или боровинка, но аз не обичам боровинки. Аз обичам. Значи нито едно няма ти хареса и... Чакай. Викат, че пастата за зъби била готина. Някой.
кучката храна хич не е готина. Аз ще си изплюя, защото има повече изобщо. Добре, плюй го. Ама кучката. Я помири си. Я помири! Я помири си. Моето мирихи на кучка храна. Моето също. Твоето два пъти куче. А нейното мирихи на повръща. О, да. Аз искам по-друго. Добре. Виж, Мими, има разлика. Виж, едното пише със знак. Те заради това ги... Чакай сега. Но вижте се еднакви. Чакай, пие чипър. Искам да пробвам тути фрути, хубаво ли? Кое е тути фрути? Тути фрути никога не съм яла и не знам какво е. Мими, пак ти се вижда чашата. Така. Искам пак. Искам да видя кокоса как. Знаеш ли как е кокос на английски? Кое е коконат? Искаш ли бебешките кърпички? Кое е това? Да. Окей. На здраве. Мисля, че това беше бебешките кърпички. Добре. Някой. На минута ще... Не, нищо няма. Пробваме. Айде. Ама да се внесе губките, бе, момиче. Кърпички. Кърпички. Ям кърпички! Те са вкусни. Чегуваш ли се? Да. Имам чувство, че ям наистина кърпи. Прекалено са сладки. Ароматизирани. Ето го още един човек. Една прекалено са сладки ароматизирани. Много са ми сладки, не искам. Мими, пак си доставаш тази чаша тук. Бимбо за чалендж. Се показва и пред камерата. Айде, Мими. Беше вкусно. На мен не ми харесва. Беше прекалено вкусно. Не искам пак. Искам, кокоса ли беше кърпички? Какво бяха? Знаеш кое? Вярно ли? Аз кокос мачи не обичам. Кърпички. Искаш да видим. Искаш ли да видим тия... Да. Искаш ли пак трева да видим или такова? Или лайм. Или лимон? Моето беше трева. Трева. Лимон. Гошко тук ли е? Не. Не. Само двете ли сте? Ужас. Чайте тече, баща ми ме пита. А лимон е вкусен. И табаките с какво е заминал? Не знам. Да ли ми? Не, сигурно са дошли да го вземат. Повярвайте ми, хора. Повярвайте ми. Да знаете, че след някое време, сигурно един месец, ще се купат сигурно 3 пакета бимбузата. Да. И в училище. И в училище всеки и не сме опитвали от това Мими. Не знам какво е. Да не е развали. Това е... Да не е миризливи чорапи. И аз си дай телефон. Това на Короте Денис не спомня. Това май е на някакъв друг език. Ама пробвай, ще разберем. Ами тогава защо пише лайм и тук лимон? Лимон е. А как е? Айде бе, пробвай, какво ще рискуваме? Айде и ти. Нещо не ще Мими. Да, Ти си взела друго. Това е по-светло. Това е по-светло. Ох, Мими! Не, мене ме е страх. Да. Моята. Това е моята. Мале, Това е най-гадното нещо в нещо. живота Мими, ми. бай да си слуши. Ох, Това е най-гадното нещо в живота ми. Има вкусна мухъл. О, те в клиповете казаха, че има вкусна муха. Това не си спомням какво беше. Чакай, да ще кажа. Миризливи чорапи. Не искам. Това е миризливи чорапи. Я питай. Виж ли на кучика храна? Става ми лошо. Не искам.
сме провали само... Това са със сигурност Яйцето. буканките и развалено Аз яйце. искам това. Аз искам това. Айде, боровинка искам. Представи си на мен да ми се падне боровинката. Тя не обича. Да. Аз обичам. Боровинка! Това са за зъби. Боровинка. Ментолова е. Сега както има вкуса на кучешка храна на по-просто. Аз съм на праскова. Просто на Имам мен. праскова, на лайм и на боровинка. Което е уникално! Значи тя вика Светлика, че такова пресковете. Аз виках 5 пъти. Не, праскова. Аз не казах. Аз питах. Ето, Смейте си играе ролята. Айде сега яйцето. и после ето това, което не знам. Тути фрути. Тути фрути, какво беше? Защо нямаме на български? Ти откъде ги поръча? България. Български сайт. Явно такива са. Нямам си. На какво ми си вътре? Кучешка храна. О, боже мой. О, пробвай пък какво ще е. Абе, чакай бе, ти си взела пуканките. Пуканките? Да. Не да полето яйце неща, хайде. Пуканки. Развалено яйце. Пуканки. Ама не искам да дам смедлива чашка. Това е. Искам още вода. Искам да си още вода. Развалено яйце. Развалено яйце. Пуканки, ама са гадни. Знам, пуканките пак са гадни. Да, вярно. Някои ги харесват, ужас. Не гадни са. Това са най-гадните пуканки. Аз тям да си чусти вода. Пробвахме и тях. Поне хубаво ми се падна такова. Остана само да пробваме. Пуканките са много гадни. Остана ни да пробваме ето това. Което е тути фрути или тути фрути. Тути фрути или тути фрути? Не знам. Миризливи чорапи. Снайкер сокс. Знаеш какво ми мирищидаха на такова, на кучешка храна. Я ти дай. Дай. Ужасно. Мими, пази си служила чашата. Ей, тази чаша! Айде, пробваме. На здраве! Прочо дъвчи. Дъвча? Значи тъчи фрути. Да. Много не опитах миризливите чорапи. Само направих така. Леко е направил стата цялата мистънамка. Аз си ям бомбона. Да, ние мачи всичко вече така. Айде по този път. Не, искам да се става. Тия розовите не сме пробвали. Напротив, розовите са не пробвахме. Те са едни и същи, просто малко са шарки. Всичко пробвахме. Айде пробваме пак по-ръсното. Не искам. Това е край. Аз искам. Не. Добре, айде. О, не, това потом. Праскова! Връщам. Праскова! И вече сме пробвали пряскова и повръщам. Много е хубава. Нали? Много е хубава. Нали? И това беше от нас. Аз съм Вива и чао!